Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. През 2014 и настоящата 2015 година направихме серия предавания за цар Самуил, за неговата велика епоха. Изобщо за падането на нашата държава под византийска власт, което става с цената на много жертви, на една много така упорита съпротива, наричана не случайно българската епопея. Обаче през настоящата 2015 година имаме друг така важен юбилей. Навършват се 830 години от времето, в което братята боляри Теодор, Петър и Асен подготвят едно успешно въстание, с което на практика е възстановена средновековната българска държава. Естествено, в тези близо 2 века има много събития, много движения, разбира се, много кръв се пролива, за да се стигне до успешното въстание на Петър и Асен, което също не е било застраховано от рисковани моменти, от тежки ситуации, в които са изпадали българските въстаници. За да поговорим за съпротивата на нашия народ срещу византийската власт, на всички тези съпротивителни движения, които на практика имат сериозно отражение не само в Византийската империя, но и в тогавашна Европа, ще поговорим с моя колега и приятел, доцент доктор Георги Николов. Добър вечер. Добър вечер. Знаете, с доцент Георги Николов, така може би последователно се спирахме на различни теми от времето на Самуилова България, на века на цар Самуил, но няма да пропусна да кажа, и вероятно нашите зрители се спомнят, че Георги Николов е автор на сериозни книги за Второто българско царство. И аз специално тук ще покажа тази за самостоятелните и полусамостоятелни владетели. Една книга сравнително така нова, в която се разглеждат изключително интересни и важни детайли от историята на Второто царство. Тоест точно от времето на Петър и Асен и на техните приемници. Виждате, края на 12, средата на 13 век. Доцент Николов, да припомним, може би, как Скилица казва, че българите не са свикнали да търпят ромейския рем. Тоест, още от самото начало, още при самото падане на България има опити за отхвърляне на византийската власт. Инерцията на съпротивата като че ли е този движещ фактор и още през 1018-1019 година, когато вече няма български цар, Иван Владислав е убит, не е провъзгласен друг цар, 2 български войводи с явно прабългарско потекло, както показват техните имена, това са Елемак и Гавра. Техните владения са били в територията на днешна Албания, се надигат на един заговор, който създава доста проблеми в Византия и се налага дори самият император да се намесва. Двамата изглежда разбират, че силите са им недостатъчни и в един момент те отказват да признаят, че са заговорничили. Все пак Елемак е опростен и изпратен като военачалник в Мала Азия, докато Гавра е наказан и лишен от всякаква власт. Но важното е, че българите не се примиряват още от първите години и през следващите... Първите месеци, реално погледнато. Да, и през следващите десетилетия те се готвят за нови въстания, каквито имаме. Все пак аз ще си позволя да кажа 2 думи за Пресиян. Аз го наричам Пресиян II. За мен той е така де-факто последния владетел на Първото царство. Още докато Василий II завладява България, престолонаследника Пресиян с името на древен български владетел, и то този, който именно е присъединил Македония към българската държава, Пресиян прави така една упорита съпротива, всъщност той оказва пак в албанските планини, наблизо пък е Евац, който подобно на Гавра и на Елемак също явно има някаква връзка с династията. Значи ние трябва да подчертаем, това ще го каже, сигурен съм, доцент Николов, че византийските автори и Скилица и Михаил Псел категорично казват, че при българите може да управлява само човек от царския род и никой друг. Ето, виждаме, че и Елемак, и Гавра, и Вац, да не говорим за Пресиян, са хора от царския род. Да, тази именна система не е случайна и тези хора имат потекло свързано с Крумовата династия. Ако позволите тук само една вметка да направя, че според някои последни изследвания, дори унгарския крал Самуел Аба
изглежда е бил брат на Петър Делян. Този унгарски крал се възцарява почти по едно и също време с възстанието на Петър Делян. Ян Младжов, нали, на един на нашия колега от Съединените щати. Колега, сънародник до някъде. Да. Ян Младжов. И той се опира именно на тези имена. Самуел Аба има син, който кръщава Петър, и дъщеря, която кръщава Агата. Агата, да. Тези неща не са случайни. Да. Наистина. Сега, ние разбира се, ще започнем с голямото въстание на Петър Делян. То не е само въстание. На практика българската държава е възстановена за около година. И то в една така забележителна териториална експанзия се развива всичко. За съжаление, въстанието приключва трагично, но да разкажете накратко за Петър Делян, този забележителен човек. Аз смятам, че все пак за мен той по-скоро е самозванец, но или както казват византийците, убедително се представил за сина на Гаврил Радомир. Но може да бъде, разбира се... Въстанието започва от северозападните български земи, най-вероятно от Белград, където той е коронясан за български цар. Вдигат го на щит, както виждаме. Вдигат го на щит, една стара римска традиция, която е възприета и в българската държава. Разбира се, за това въстание бихме могли да говорим много, както и за сблъсъка, който има между Петър Делян и неговия далечен братовчет Лусиян. Но първо за Тихомир да кажем. То всъщност има две въстания. Петър Делян вдига едното, други български военни части. В същото време местната българска аристокрация в района на Драч издига един друг вожд, това е Тихомир. И естествено двамата вождове се сблъскват кой да предвожда тези съпротивителни движения. Като нека да кажем, извинявайте, че това става в Скопие. Значи Скопие е столицата на катепаната България, нали, на темата провинцията България. Очевидно от времето на цар Роман, от времето на... Така има някаква традиция Скопие да бъде столичен град. Ние не бива да забравяме, че за няколко десетилетия наш столичен град след Велики Преслав и Средец е Скопие. И преди Охрид. Да. В този сблъсък надделява Петър Делян. Тихомир е отстранен, макар и по един жесток начин. Но така или иначе, Петър Делян се възцарява като един самостоятелен владетел. И тук са думите на Михаил Псел, който казва, че той лъжел, че е потомък на цар Гаврил Радомир, защото българите имат обичай да поставят начело на държавата си само човек от царски род. Не да споря с вас, но ето Тихомир е казал, ние не вярваме, че си потомък на Гаврил Радомир за това. Да. И той тогава държал една реч и казал, нали, ето, по някакъв начин е защитил така. Да. По това време се появява и потомъкът на Аарон и Иван Владислав, Лусиян, който продължава тази вендета, започнала от 987 година между Аароновия и Самуиловия род. И тя завършва с ослепяването на Петър Делян. Сега, между другото, Лусиян е престолонаследник по традиционната българска система, тъй като Пресиян е последния владетел, той е ослепен след един заговор в 1029-1030 година и фактически Лусиян предявява права върху престола. И тогава нашата аристокрация се оказва много консервативна, то това не е лошо качество, но в случая виждаме, че има обратния ефект. Те предпочитат доказания царски потомък пред съмнителния Делян, с което правят груба грешка. Това, което е по-малко известно за нашите зрители и на което искам да обърна внимание, че лагера на Петър Делян, който се намирал в Острово, не да реч от българския град Лерин, именно оттам потегля една 40-хилядна армия, начело с Лусиян срещу Солун. Сега армия казваме условно, защото вероятно по-голямата част от хората са били нестроеви народ. Не е имало време да се подготви една въоръжена толкова многочислена сила, но така или иначе Лусиян не успява да спечели битката при Солун. Има някъде по-нататък крепостните стени на Солун. Дори днес те са много впечатляващи. След Константинопол, Цариград, днешния Истанбул, на практика най-силната крепост на Византия е Солун. И, между другото, аз не да ставам адвокат на Лусиян, но той е командир на професионални войски преди това в Мала Азия. Тук сега той очевидно надценява силата на въстанниците. При един такъв... Той, разбира се, атакува Солун, търси момент на изненада, но не става. По-скоро обяснението за тази загуба трябва да търсиме на друго място. Византийските автори са много пестеливи, с изключение на Кекавмен. Но благодарение на скандинавски сади, ние разбираме, че главната сила, която е спряла българите, това е наемният отряд на норвежкия конунг Харалд Хардраде
или Харалд Суровия, чиято сила приблизително може да се изчисли на няколко хиляди души, може би 2-3 хиляди души, без да знаем колко са били. Такива калени главорези, нали? Точно така. Това са едни викинги, обучени да убиват, и именно те свършват мръсната работа на византийската власт, макар че византийските автори възхваляват Михаил Пафлагон, един император, който е боледувал от епилепсия, от воднянка и вечерно време припадал, сутрин се показвал като голям воин, което едва ли е вярно. Всъщност именно тези норвежци свършват работата, като исландските саги отбелязват, че те в няколко битки побеждават слепия български конунг. Т.е. Петър Делян, който вече е бил ослепен. И тук Снорре Стурлосон казва, че Харалд Хардраде е опустошителя на България, бича на българите. Волгар Бренир, опустошителят на българите, така го наричат в исландските саги. Този човек, Харалд Хардраде, след потушаването на въстанието е богато възнаграден. Той се връща в Норвегия, основава днешната столица Осло и през 1047 година става крал на Норвегия. Вероятно, изкушените от историята знаят, че той загива през 1066 година в битката при Станфорд Бридж. Той само 3 дни преди нападението на Уилям Завоевателя. Фактически англичаните до голяма степен са така обезкървени от битката с Харалд Хардраде, в която той я губи, но само след 3 дни ги напада Гийом или Вилхелм или Уилям Завоевателя. Така че това въстание на българите е било едно от най-големите през 11 век въобще срещу византийската власт. Аз мисля, че това въобще е най-голямото българско въстание, като замислим по мащаби, нали, макар и неуспешно. Но неуспешно казваме, но то е последвано от други още въстания, които са повечето на социална и на религиозна основа. Сега ние за въстанието на Георги Войтех и на Константин Петър Бодин ще се спрем съвсем накратко, но по-скоро ще ви покажем няколко снимки от Призрен. Нека да припомним, че тогава Косово е част от българската етническа територия. И ето виждаме българските боляри, които живеят в Скопие. В смисъл, върхушката, включително и потомъка на кавханите, Георги Войтех, живее в Скопие, обаче те отиват в Призрен и там фактически правят заговор и вдигат второто голямо въстание. 1072 година. С няколко думи просто да го характеризираме. То няма мащабите на Деляновото, но... То няма мащабите на Деляновото, но се развива в същия този регион, в югозападните български земи. Като тук трябва да кажем, че сръбският владетел Константин Бодин, който преминава един вид като водач на българското въстание, постепенно започва да работи за каузата на Сърбия, а не за каузата на въстаналите българи. Част от българите не вярват на сръбския, черногорския даже от днешна гледна точка принц и оттам настъпва разцепление. Разединението. Но факт е, че след толкова много години и столетия се запазва този род на кавханите, за който и византийските автори дори знаят. И за да завършим, може би, за това да кажем, че това е, може би, последният елемент на живата прабългарска традиция, която се съхранява в ранното средновековие. След това имаме едно въстание на Нестор. То по-скоро е локален бунт. За съжаление, Нестор не е на висотата на своите предшественици. Той пак е българин от Македония, може би даже е потомък на Несторица, на този Самуилов военачалник, тъй като очевидно е от знатен български род. Значи българските граничари при император Михаил VII Дука има 400% инфлация. Има някакъв страшен финансов удар върху цялата империя. Това се дължи на неговия логотет и министър на финансите Никифорица, който общо взето, така, да не даваме примери със съвременността, но банкротира Византийската империя общо взето. И българските граничари, те получават всъщност 1/4 от заплатите и то с монети, които са некачествени изобщо, и те вдигат бунт. Пратен е Нестор да ги усмири като българин. В крайна сметка той оглавява бунта им, няма къде да отиде. Междувременно Никифорица му е конфискувал именията. Сега това въстание е много впечатляващо, защото те обсаждат даже Константинопол. Обаче тук пък липсва елемента на политическа идея, нали, както в предишните. За разлика от предишните въстания на Делян и на Войтех и на Елемак, които се стремят ясно към възстановяване на българското царство, тук става дума за един локален бунт, за един метеж и подобен род въстания ние има и други. На Николица Делфина в Тесалия, на Лека и Добромир съответно в София и в Несебър, пак през 11 век.
Въобще целият 11 век... На Травъл, пък да речем, това е възстание на движението павликяните. на Травъл, което продължава няколко години в Пловдивско, на този павликянин. Към тази съпротива, може би, трябва да споменем Печенезите като фактор, нали, през и цялото движението време, на българския богомил Василий Врач, който с своите последователи отива в Цариград, уподобявайки се на Христос с апостоли. Но именно по това време българите в отрицателното си отношение към Византия, към нейната власт, към нейната църква, изказват, може би, най-жестоката обида към църквата, като казват, че в храма Света София се е вселил да живее дяволът. Сатаната. Да. По-голяма обида едва ли има от това. Но аз искам да обърна внимание на нещо друго. Преди 20-тина и повече години беше, имах среща с един известен югославски, с хърватски произход историк, Ядран Ферлуга. Много голям специалист по... Да. И той тогава ми обърна внимание в нашия разговор, че в Византия въстанията са били главно през 11 век и посочи българските въстания като пример за това нещо. Но последните проучвания и внимателното вглеждане в изворите показва, че българите не са се примирили и през 12 век. То Александър Каждан, този голям руско-американски византолог, също смяташе, да има една негова статия, тя между другото излезе за първи път на стъпки за гонетка Комнина, загадката на комнините. И той там така до някъде с инструментарио на марксистско-ленинската наука казваше, че... Но между другото е прав, че комнините възприемат един нов режим на управление, който общо взето до някъде тушира тези най-остри противоречия. Той ги тушира, но не може да ги преодолее. Изворите показват, че българите не са се примирили. И само два примера ще дам. През 1154 година, след едно поражение от унгарците недалеч от Белград, местното българско население при Мануил Комнин, при Мануил Комнин, който води десетилетни борби на този фронт, българите се вдигат на въстание, което създава проблеми на византийската власт. Едно десетилетие по-късно, през 1166 година, по сведение на Михаил Сирийски и на Григорий Абул Фарадж, недалеч от Сердика, вероятно, където се е съсредоточила румейската войска, и става едно сражение между византийската армия начело с Мануил Комнин и въстанали българи. Мануил Комнин пада пленен и за малко да бъде убит. Но някакъв българин, в чието ръце той попада, се смилява над него и го пожалва, и по този начин той се връща обратно в своята столица. Има и още такива косвени сведения, които показват, че българите не се примиряват с византийската власт през целия 11 и през 12 век. Може би да кажем няколко думи за Мануил Комнин, тъй като широката публика не е така достатъчно добре запозната с византийската история, пък специално за тия векове, 11-12, фактически ние сме в състава на Византийската империя. Сега при Мануил Комнин Византия отново се опитва за последен път да бъде суперсила, нали, да бъде Римска империя. И тук Мануил до известна степен така надценява ситуацията. Той просто, казано на шега, си е объркал епохата. Той се опитва да играе роля като Юстиниан, като Василий II. Европа е много различна. Той прави едни експедиции в Италия, опитва се да върне Италия на Византия. Милано, Торино, Анкона, нали, пращат му градовете. Те са недоволни от немската империя и те му обещават покорство. Обаче всъщност италианските градове не мечтаят за византийска власт. Така че италианските му операции се оказват безмислени и много скъпи. Той е унгарец по майка. Виждате го колко е мургав. Нали, то тогава даже венецианците правят един театър с един кораб, качват един негър. Нали, казват, ето това е вашия император. Нали, в него се бил вселил дявола, там пък със сребърни стрели обстрелваха Влахерна, нали, двореца. Но при него византийската империя наистина е една много страшна сила. Мануил води по няколко войни на година от Сирия до делтата на Дунава, даче преследва куманите от татък делтата на Дунава, стига до Галицка Русия, прави някаква операция през Крим да удари куманите, да не говорим за Унгария. Аз това почнах да казвам, че той като унгарец по майка смята, че има права върху Унгария и се опитва да завладее Унгария. Нали? И виждате, че дори в тази ситуация, когато Византийската империя е изключително силна, българите продължават както казва Никита Хунят, да гледат надменно на ромеите от високите си крепости. Всъщност, само 10 години по-късно, твърде продължително, от 1143 до 1180, почти 40 години.
Като в края на своето управление обаче претърпява едно тежко поражение при Мирил Кефалон от селджукските турци 1176 година и това дава отражение в последващите години върху целостта на империята. Като от това се възползват най-вече норманите непосредствено 10 на години по-късно. Да кажем няколко думи за Андроник Комнен. За тази, значи има един византийски император, той управлява само 2 години. Това е една много скандална фигура. Той е нещо като Казанова, като Дон Жуан, същевременно авантюрист, нали? Същевременно популист, нали? Такива популисти, каквито имаме в момента, за съжаление, в днешния свят. Значи след смъртта на Мануил Комнин, властта преминава в неговото невръстно чедо Алексей II, и тогава се появява като един вид негов покровител, вече престарелия Андроник Комнин. Но той е братовчет, син е на по-голям брат на Мануил, т.е. той теоретично има права върху престола. Те са родственици, това е ясно. Това е един авантюрист, един бухем, един жесток човек, един лъжец в най-големи измерения и същевременно едно лицемерно същество, което търси лично своята изгода, бидейки неговата биография е изключително интересна. Ту в Белград и в Браничево, ту в Мала Азия, ту в Русия, бягайки, криейки се, навсякъде по някоя любовна история обаче има задължително. Любовни истории, придружени с всякакви цветисти описания от тогавашните автори. Имаме една миниатюра, където се вижда как цариградското население, което го е носило на ръце, само след 2 години го реже на части. Нали, режат му краката, ръцете, вадят му очите. Той проявява, между другото, някаква желязна твърдост и нали, не моли за милост, но... Ако позволите да разкажа тази история, по-точно да преразкажа това, което византийският автор Никита Хоният пише. Когато Андроник Комнин става съвладетел на малкия Алексей, така се случва, че след няколко месеца той нарежда това хлапе да бъде удушено и вече взима цялата власт. По това време в Византия се шири невиждана корупция, като особено алчни са корабните превозвачи, които изтискват всеки последен грош от населението за дадените услуги, за превоз или за други неща. И Андроник Комнин се явява един вид като спасител и когато той вече става едноличен император през 1183 година, по улиците на Цариград започват да се разпространяват негови портрети. Аз самият бях учуден, когато прочетох това. Мислех, че това е феномен само на късния социализъм, но се оказва, че още в Византия този култ към личността е съществувал към бащицата спасител. Спасителят. Да. В желанието си да угоди на тълпата, той почва преследване срещу видни аристократи, срещу всякакви мошенници. Разгромява латинските квартали, пък на търговците. Да, но заедно с това трябва да се каже, че както е българската приказка покрай сухото гори и мокрото, всеки заподозрян за най-малкото нещо е бил хвърлян в затвора, ослепяван, убиван, отсичани са му ръцете или пък в най-добрия случай е бил лишен от имота си и селен в Малазия. Така че постепенно за тези 2 години управление на Андроник Комнин, Цариград и по-големите градове настава един страх. И населението е тероризирано и живее именно в страх и в една неочакваност какво ще се случи по-нататък. Той се оказва и много слаб пълководец и политик. Нали? Той е смисъл дипломат. Виждаме, примерно, Унгария и Италия, които са треперели от Византия само 5 години пред това при Мануил. Дайде 10 да е. Нали? При него преминават в контрнастъпление. Именно тогава през лятото на 1185 година се случват такива събития, които са използвани от братята Теодор, Петър и Асен, за да вдигнат прочутото свое въстание. За какво става дума? Тогава сицилийските нормани, използвайки слабостта на Византия, извършват един устремен марш. На 24 юни 1185 година завладяват Драч, а на 24 август същата година завладяват Солун. Тук ще вметна нещо, което е малко познато и дори... Ето го кралството на така наречените по-късно 2 Сицилии. Казват, но това е на Вилхем II. Неаполитанското или палемското. Нещо, което дори патриарха на нашата медиевистика Васил Златарски е пропуснал да отбележи. Това е сведението на Евстатий Солунски, че при превземането на Солун от норманите,
са загинали около 7000 пехотинци, повечето от които са били българи. Да. Тоест, в Солун през лятото на 1185 година е имало една значителна сила от българи. Именно тези българи, някои от тях, са били и хора на Асени Петър. Аз ще помоля само колегите да покажат, ако е възможно, църквата Света Богородица Халкеон, Панагия Халкеон, Христофор българинът. Значи има местна аристокрация, дори българска в Солун. Този Христофор, това е много по-рано, век по-рано, но той е управител на Италия. Ето, виждаме, той е построил една от най-красивите солунски византийски църкви. Да. Да продължим с нормените и Солун. Вероятно тогава хора на Асени Петър спасяват прочуждата чудотворна икона на Свети Димитър и я отнасят в Търново. Но в същото време Андроник Комнин, вместо да се опълчи срещу норманите, живее в страх, че ще бъде убит от тези многобройни врагове, които вече той сам си е създал. И никой не е искал да му прави предсказания, хората се страхували, но е имал един полусляп такъв предсказател на име Сив, и той е отишъл при него и е казал: моля, предскажи какво е моето бъдеще. И този старец му е предсказал, че наскоро той ще бъде убит от човек, чието име започва с Сигма и Йота. Да. Всички се досещат, че става дума за някой си Исак. По това време узурпатора Исак Комнин в Кипър е бил най-сериозният противник на властта. Но все пак той е бил твърде далеч. Той даже се е обявил за император, но... Да, винаги са могли да го разкрият, ако той тръгне към Цариград. И най-верният човек на Андроник Комнин, който се казва Стефан Айохристофорит, той е бил нещо като... Сив кардинал. Кардинал, който е арестувал и е изпращал на смърт всичките противници на Андроник. Шеф на тайните служби. Е настоял, че има един друг Исак, който е по-опасен, живее някъде в крайградската част на Цариград и той се казва Исак Ангел. И тогава, ще ми позволите това сравнение, тогава се случва първият 11 септември. Да. Вторият е този с Салвадор Алиенде, а третият знаем в наше време какво стана. Но на 11 септември вечерта Стефан Айохристофорит отива да арестува Исак II, Исак Ангел. Все още не е император, той е един обикновен жител-аристократ в неговата къща и го привиква да слезе. Тоест, той е бил на една двуетажна, триетажна къща. Той все пак е Комнин, нали? Все пак е от Синекръв. Само при появата на Айохристофорит всички хора са знаели какво ще последва. Това е все едно Берия или Георги Чанков, нали, в нашата история. Все едно е дошла смъртта в двора ти. И той дори настоятелно е казал: слизай по-бързо, за да не дойдат да те измъкна за косата ти. В един момент човек, който е застанал пред лицето на смъртта, явно и загубил и всички страхове, Исак Ангел скочил от вратата върху коня си, налетял върху Айохристофорит и с меча си разсякал ръката му. Онзи последния се опитал да се качи на мулето си, с което е дошъл, но Исак Ангел го застига и го разчленил на две, буквално както пише Хуният. Да. От тук вече всички са били попарени, дори тези, които са придружавали Айохристофорит, и са оставили Исак Ангел да избяга, като той е побягнал на кон към църквата Света София, очевидно да търси спасение според така нареченото азилно право. Затваряйки се в олтара, той става неприкосновен. И скоро всичко това става известно на цариградското население и тълпата започва да се струпва около Света София. В това време Андроник Комнин е бил в азиатския бряг на Цариград и не е противодействал. На сутринта той се е появил и е поискал тълпата да предаде този метежник. Вместо това обаче в Света София брожението е станало толкова голямо, че хората са настояли Исак Ангел да бъде коронясан за император. В олтара е стоял венеца на Константин Велики, както се смята, с който са се извършили церемониалните коронации и патриарх Каматир е коронясал Исак II Ангел. Властта е била попарена, самия Андроник не е могъл да предприеме каквито и да е действия и е бил напълно изоставен.
Тогава цялата тълпа, начело с новия император, се е втурнала към големия дворец, където се е крил Андроник. Интересно е, че Андроник, виждайки тълпата, от една кула на двореца с лък е хвърлил няколко стрели, което още повече е ожесточило тази тълпа. Най-сетне този опитен човек, Андроник, захвърлил корона, червени дрехи, всичко, сложил една варварска островърха шапка, да се скрие, взел жена си и първата си любовница и се опитал на кораб да избяга за Русия. Но именно тези корабници, срещу които той е водил жестоко преследване, са го разпознали и от тук неговата съдба вече е била жестока. Той е бил заловен. Веднага е хвърлен на тълпата, като му е отрязана дясната ръка, извадени са му очите и е качен на някаква мръсна камила, обърнат към задницата й, и така е разкарван с часове през улиците на Цариград за мерене с всякакви нечистоти, докато най-накрая е умрял в страшни мъки. Но всичко това се случва на 11 срещу 12 септември, когато в Търново, според мен, Асен и Петър са продължавали подготовката за въстание. Да, очевидно е, че Петър и Асен не са случайни хора и че самия факт, че имат право на аудиенция при императора и то при Исак Ангел още в зенита на славата си, освободител от тиранина Андроник. Между другото, самия Асен в една реч по-късно, 1195, казва, че ромейца е благодарни, защото Исак ги спаси от тиранина Андроник. И това, да речем, противоречи на тезата на Александър Каждан, че може би българите при Андроник са били в добро положение, пък при Исак са се загубили привилегиите. Знаете какви ли не хипотези има около появата на Петър и Асен? Има още нещо, което е важно и което сякаш оставя в сянка за изследователите, че през 12 век българската аристокрация или българите се замогват значително. За това спомагат няколко фактора, между които трябва да се спомене и климатичния фактор. Свършва така наречения малък ледников период, температурите се качват с по няколко градуса и реколтата става значима. Археологическите проучвания в днешните български земи показват една плътност на селищната система. Т.е. хората не бягат от едно място на друго, а с десетилетия остават в своето селище и с това продължават да се замогват. Именно тези братя Асен и Петър са сред тази замогнала се българска аристокрация и ние имаме едно сведение от френски автор, който казва, че може би по времето на Андроник всяка година те пращали между 80 и 100 коня в конюшните на Цариград. Те са били от военно-промишления комплекс. Тогава да снабдяваш армията на императора с бойни коне означава се едно да... съжалявам за фриволните така сравнения, но се едно с танкове. Или това е нещо много сериозно. Даже Роберт Доклери каза, че те имали нещо като конезавод. Той между другото го говори за Калоян, но ясно е, че тримата брата са от една фамилия. Сега, между другото, преди да преминем към Петър и Асен, съвсем скоро излезе книгата на Александър Маджаро, Асанещи, история политико-милитара и т.н. на вече даже не влахо-българската, ами румъно-българската държава. Виждате, това е една румънска книга, която продължава да показва претенциите на нашите северни съседи, че тая държава е тяхна. Сега, подобно на нашите събратели от Македония, тази история наистина и тая държава е тяхна, тъй като земите им са били в България, но държавата не е румано-българска, нито влахо-българска, си е българска. В това никакво съмнение може да няма. Ето, даже тук ние си говорихме с колегата Георги Николов, че той казва династията Асеневци, а пък е показал, виждате, Десислава и Калоян, нито единия, нито другия са Асеневци. Нито Десислава е, нали, аристократка, докато Калоян е братовчет на... Севастократова Калоян е братовчет на Константин Асен, който не е асеневец. Нали? Но това да го дадем на недобрите познания, може би. Същевременно Маджаро, ако човек прелисти тази книга, ще види, че е използвал около 90% български автори. То също важи за тази на Щербан Папакоста. Една книга от 90-те години, пак румънците през 13 век. Тоест, отново се говори за Петро Сан Шионица Челфромос, нали, както казват те. Те порумънчват дори имената, но това е, разбира се, нелепо. Те използват това споменаване на власи в изворите, като понятието власи, както показаха редица учени, в този момент е не толкова етническо, колкото професионално понятие. Всички пастирско население се е наричало власи,
както да речеме през Възраждането са наричали албанци всякакви строители, без да са албанци. Да. И други такива примери има. Но българската историография през последните десетилетия мисля, че даде достоен отпор на подобни фалшификации. И ако позволите само да се върнем на нашите герои Асен и Петър, докато става... Аз съм все пак за Петър и Асен, тъй като за мен е идеолога, все пак по-големия брат Теодор. Няма значение в каква последователност ще ги кажем, но през това време, докато става всичко това, за което преди малко говорех в Византийската империя, те продължават подготовката в Търново. Или в този район, най-малко. Като Византия първо е парализирана от този преврат, второ е парализирана от напредваните на норманите, които след Солун продължават пътя си в посока Цариград. А също и унгарците трябва да споменем пък с техния удар. Сега, Никита Хуният се опитва да обясни като причина за въстанието на Асен и Петър брака на Исак Ангел с унгарската принцеса Маргарита. Следствие на това били увеличени данъците, българите се възпротивили и ето, виждаш ли, поради тази случайност избухнало въстанието. Всъщност, дори да си представим, че на 11 и 12 септември Исак Ангел идва на власт, пътя му до Унгария е един месец. Така. Връщането е още един месец. Да, но все пак унгарците са нахлули вече в Византия. Значи тия унгарци, които трепереха от Мануил Комнен, който искаше да ликвидира тяхната държава, стигат до София, даже техни конни части стигат до Пловдив. С тях се надигате сърбите. Те винаги са с победителите. И там имаме Стефан Неман, един велик жупан, който те първа има така претенции. Унгарците са били единствения шанс в този момент, след като и германския владетел се показва с антивизантийски настроения, на които Исак Ангел е могъл да се опре. И чрез този династичен акт, брак, той е търсил някакво успокоение. Така или иначе, норманите напредват. И в желанието си да спре норманите, Исак II Ангел свиква цялата византийска аристокрация, имам предвид главно военачалници, със своите сили в Кипсела, това е днешният турски град Ипсала, откъдето да се даде отпор на норманите. Тъй като те вече напредват към Цариград, след като са превзели Солун. И именно тогава Асен и Петър се явяват в този лагер в Кипсела, като поискали според Никита Хуният едно малодоходно място и да бъдат включени в редовете на византийската войска, но императорът отхвърли от това тяхно искане, понеже, пише Хуният, Божията воля била по-силна. Тоест, той напълно замазва тази история. Хуният пише 30 години след събитията и малко така постфактум обяснява. Или не обяснява някои моменти. И двамата братя загатнали за въстание. Особено Асен, който бил по-така невъзпитан. Да, единият бил напляскан дори и те заявили, че като се върнат, ще вдигнат въстание. Сега тази история изглежда... Между другото, само момент, Севастократора Исак е сивия кардинал, тъй като Исак Ангел мисля, че около 30 годишен, Севастократора е Йоан, извинявам се. Значи неговият чичо Йоан, който пък негови потомци са Теодор Комнен, нали, епирските комнени. Тоест тук генеалогията е много сложна, но тя има много важно психологическо значение. Никита Хуният иска да каже, че оттам двамата братя, това била причината, те се ядосали и вдигнали въстанието. Това изглежда елементарно. Действителност, според мен... Той после по-късно казва, че те всъщност по-скоро умишлено направили този скандал. Нали, той сам си противоречи. Те са отишли там, за да видят какво е положението. Те са отишли на разузнаване. Да. Те са видяли, че цялата византийска армия е била съсредоточена в Тракия, за да даде отпор на норманите. И в този момент те са били с развързани ръце. Според мен, това е станало някъде в началото на октомври или средата на октомври. И след като те са се завърнали, вече са вдигнали въстанието в деня на Свети Димитър, на 26 октомври, като са показали тази чудотворна икона на струпалото се множество и известно на всички, казали са, ето, Свети Димитър изостави Солун и дойде при нас да подкрепи българите. Но икона е имало, драги зрители, защото по-рано старите ни автори така изразяваха съмнение, нали, каква е била тази икона. Значи има един текст на Теодор Валсамон, на един византийски автор, който казва, че иконата наистина е факт и че Исак Ангел е взел после и е върнал Солун. Да, някои смятат, че това е било хоруква, но така или иначе това е една реликва на Свети Димитър. И фактически, когато те вдигат въстанието, през следващите дни Византийската империя е в невъзможност да воюва.
знаеме, че чак на 7 ноември при Димитрица Алексий Иврана отблъсва норманите и през следващия месец продължава преследването им, за да освободи Солун и Драч. Тоест, ние стигаме до месец декември, когато вече старопланинските проходи не позволяват какъвто и да е поход срещу възстаналите българи. Категорично можем да кажем, че въстанието е есента на 1185, а не пролета на 1186. Има едно такова разноречие в българската наука. То не се дължи на някакви така непримирими спорове, но да речем в новото издание, то не е толкова много преди 40 години, но последното критично издание на Никита Кониат, издателя Ван Дитен смята, че е 86-та. Значи има голяма дискусия, но ето 85-та, както обясни и колегата Николов, е много по... Неговите доводи съвсем не са от историческо естество, те са по-скоро филологически, изхождайки от текста на Хуниат, който няма датирани събития. Да, но той е писател преди всичко Хуниат. Да, но логиката на събитията ясно показва това и фактически ние виждаме, че от 26 октомври чак до пролетта, около март-април месец, когато вече може да се преминава Стара планина, Асен и Петър са били свободни да установят властта си в тази територия на север от Стара планина, необезпокоявани от византийската власт и утвърждавайки се върху тези земи. Тоест, за да обобща всичко това, което казах, ще кажа следното. Асен и Петър са използвали норманското нашествие и още от лятото на 1185 предприемат подготовката за това въстание, за възобновяването на българската власт. Проявяват изключителен опит и военен, и стратегически, и политически и наистина успяват да стигнат своята цел. Да се опитаме да кажем няколко думи за тях, макар че това е изключително трудно. Това е първата им поява на историческата сцена. И все пак явно те не са случайни хора. Ние виждаме по-късно и това, което пише Георги Николов в тая книга за владетелите самостоятелната, която ви показах, че като има някакви така отцепници или да речем хора с претенции към престола, те са пак асеневци. Иванко е техен братовчет, Хрис е техен близък, Стрес е брат на Борил. Тоест, очевидно фамилията Асеневци има някаква харизма, някаква... Сега, разбира се, ние не можем да докажем, че тя е същата династия на Първото царство, но Калоян твърди пред папата, че аз съм потомък на Симеон, Петър и Самуил. Ако се основаваме на факта на именната система, който има много сериозни основания в тази епоха, не е случайна появата на името Борил, което се свързва с двама български аристократи от 11 век, Борил и Герман, които също се противопоставят на византийската власт. Имаме една миниатюра на император Никифор III Вотаният, това го казвам на колегите, просто ако могат да я покажат, където Никифор III Вотаният, това е един военен император, управлявал съвсем малко, но пък дълбоко свързан с нашите земи, без да е българин. Та неговите най-близки хора са българите Борил и Герман. И това става в 1078-81 година, т.е. 100 години преди въстанието. Оттам на времето така се тръгва хипотезата, че може би те са потомци на този Борил. Значи професор Петър Петров също в последно време така се опита да я развие. Предци, да. Борил. Но името Борил не е куманско, както се мисли. Името Борил е от типа на тези имена Божил, Васил и т.н. По-скоро кумански са имената Асен, Белгун, каквито ние срещаме в тази именна система. Или това показва, че българският медиевист Васил Златарски е прав, като казва, че асеневци най-общо са... Само ще ви помоля да кажете кои са Борил и Герман. Мисля, че са тези вдясно. Да. Те са облечени с едни пишни халати, но все пак Борил е бил етнарх. Той е бил командващ чуждите наемници във Византия. Тоест, византийските гвардейци, които са англичани, норвежци, руси, нали, са управлявани, командвани са от българин. Това е много висока титла. По това време в империята е имало много наемници и дори... Може би някои зрители знаят, че днешна Северна Добруджа по едно време е получила названието Нова Англия, тъй като там е имало такъв корпус от англичани, които също са били наемници на византийска служба. Оттам пък някой така фантасти каза, че Онгъл и Англия е било едно и също, но това е в сферата на куриозното. Нали? Знаете какви мистификации стават на тема история. Сега да се върнем към самото въстание. Значи те събират хора, събират едни бесновати, т.е. има
за мен даже не са толкова важни самите безновати, а какво са твърдели, че не трябва да се вземат пленници. Отначало, колкото и да не звучи грозно, Петър и Асен не са вземали пленници. Тоест враговете са били убивани на място. Както при много други въстания става. Обикновено такива действия се предприемат само в решителни битки. Именно. Една аналогия, макар и далечна, е битката при Онгъл от 681 година, когато също не са се взимали жертви, а всички са били убивани на място. Същото става 1205 година битката при Одрин. Калоян не взима пленници, може би Балдуин и други познатни. Но войниците са били избивани, което е така впечатлило тогавашните хронисти. Тоест, Асен и Петър са си давали сметка за решителния характер на тази битка и на тези последващи битки в 1186 година, когато византийците се опитват да си възвърнат тази територия. Според мен, за разлика от някои мои колеги, аз ще кажа, че съпротивата на Византия вече срещу българите е започнала чак през лятото на 1186 година с първия поход на Исак II Ангел. А след това е имало през лятото още на трима пълководци, които даже не са стигнали до походи, а по-скоро са разполагали своите военни части в подножието на Стара планина, стремейки се да се противопоставят на българското разширение на юг. Един штрих, ако позволите, в най-така опасния от тези походи е на Алексий Врана. На този византийски аристократ, който има славяно-български корени. Фамилията Врана е такава, но който е победил норманите, нали, общо взето така популярна фигура. Той тръгва към България, стигайки някъде, може би, между Ямбол и Айтос, някъде Карнобат, този район, иска нови подкрепления, най-накрая обръща фронта и тръгва да превзема столицата. Сега, той е убит от Корадо или Конрад Монфератски, зет на императора, пак виждате от Италия. Но тогава казваха от че голяма част от хората на Алексий Врана избягали при Петър и Асен. Тоест виждаме, че е имало много българи на византийска служба, даже и в този момент. Да, станало е ясно. Всъщност Алексий Врана не е имал сериозни намерения да воюва срещу българите. Неговата цел е бил византийския престол. Най-накрая той е бил. Но това също дава отсрочка на нашите хора. Това е много печелене на време. А пък преди Алексий Врана, начело на ромейската войска, Исак II Ангел поставя слепия кесар Йоан Кантакузин. Той е бил ослепен на времето от Андроник Комнин и после е възстановен. Но този сляп човек по време на един пир, явно и в нетрезво състояние, разбира, че българите са наблизо, мята се на коня си и казва след мен, но къде е след мен в тъмнината на нощта и на неговата слепота. И фактически ромеите са разбити от българите, като тогава българите взимат кесарските дрехи и демонстративно започват да ги обличат, да се показват пред своите войски. И пред куманите. И пред куманите. Това е един маниер, който го виждаме и по-късно при Добромир Хрис, който пък успява да плени севастократорските дрехи, които, както пише Хуният, били жабещи на цвят, т.е. зелени. И така българите взимат инсигниите на византийската власт на най-високо ниво, кичайки се пред своята войска. Значи има хибридна война, както бихме нарекли сега, още в средновековието. Има такива психологически въздействия, има разпространение на слухове. Ние знаем, примерно, че Византия е разпространявала слухове. Не случайно Петър и Асен е трябвало да привличат на помощ Свети Димитър, да не вземат пленници, самия Хуният. Значи съществува една погрешна представа в старите ни историци, че в 11, особено даже в 12 век, на север от Дунава, на север от Балкана е почти някаква ничия територия, нищо подобно. Византийската власт е много силна, затова се налага. Нали, тя е много силна, но не по-силна от желанието на българите да се освободят. Но факт е, че да. Тук трябва да обърнем внимание и на ролята на куманите. Да. В всички решителни битки на първите асеневци, чак, ако щете, до битката при Клокотница през 1230 година, са участвали кумански наемни дружини. Това е най-ценният съюз на асеневци. Да, особено е видно тяхното положение по времето на Третия кръстоносен поход, по времето на Четвъртия кръстоносен поход. Ще припомня, че Петър предлага на Фридрих Барбароса 40-хилядна армия, от която по-голямата част са кумани. Калоян предлага на водачите на Четвъртия поход 100-хилядна армия, също кумани, които
са били в готовност, в резерв на българската войска и тяхната заплата всъщност е била плячката. Но благодарение на тези кумани, вие сте специалист в областта на куманската история, може да кажете повече за тях, асеневци са успели да извоюват най-големите си победи. И все пак най-решаващите битки са обикновено без куманите. Да речем, битката в Требненския проход. Самите византийци са знаели кога куманите са на Балканите и затова нанасят най-сериозните удари, когато куманите ги няма. Освен това, куманската конница е лека конница. Да речем, в битката при Одрин, Вилазмен казва, че рицарите му обърнали внимание, колкото на деца, които ги замерят с камъни, с прашки. Все пак, това подценяване им е излязло солено, но не бива да забравяме, че има една такава теория на гръцкия колега Федон Малингудис. Още на времето други автори са писали, че едва ли не куманите са основната заслуга. Основната заслуга си е на българите. Въстанието е вдигнато без куманите. Някои от най-големите битки са без. Но все пак този съюз е важен, тъй като иначе Византия можеше да привлече куманите да нападат българите в техния тил. И затова Калоян се жени за куманка. Имаме царица. Това е един войскови резерв, който отначало играл позитивна роля, но в последствие куманите почват да се намесват във вътрешно-политическия живот и това има някои негативни последици, особено по времето на Калоян. Но следващият етап на въстанието, за което говориме, това е така нареченото Ловешко примирие от 1187 или 8 година, също много трудно за датиране е това. След няколко похода на Исак Ангел, най-сетне то успява да стигне до крепостта Ловец. Всъщност това е място за лов, ловна резиденция, но толкова яка, че 3 месеца той не е успял да я превземе. И сключвайки този договор с Петър и Асен, фактически той е признал възобновяването на българското царство. Имаме само няколко минути. Ще ви помоля просто с 2 думи да кажете тази идея за приемственост. Виждаме, че на времето академик Иван Дойчев, после професор Йордан Андреев, академик Гюзелев, много хора са обръщали внимание на това, че Петър и Асен и Калоян, разбира се, и Иван Асен и Борил, твърдят, че те не създават нова държава. Това е същата българска държава. Не случайно в старобългарски извори ние срещаме израза обновление българского царства. Т.е. възобновяване на старото българско царство. Не е случайен и факта, че Калоян говори за своите предшественици Петър, Самуил, Симеон в отношенията си с римския папа Инокентий III. На лице е била документация тогава. Нашите стари книги, каза той, са конници. Които девизо той е могъл да види и които той е знаел за какво говорят. В този смисъл всякакви спекулации, че това царство не е българско, са без основание. Той се подписва в писмата си до папата император Булгарорум и Влахор ед Влахорум, само за да покаже, че владее и романско население, с което да стане по-близък на папата. А когато е за вътрешна употреба, върху намерения негов печат, пише цар Блъгарум. Нищо друго. Това същия текст го има и при цар Борил, и при Иван Асен II по-късно. Може би да завършим с това, когато избухва въстанието, Исак Ангел прави този поход през пролетта. Там някъде летните месеци, защото изгорил реколтата. Това, между другото, е изключително глупаво да изгориш реколтата на хората. Остава те пък да ги привлечеш по този начин, но той прави подобно нещо. И тогава един византийски съдия, Лъв Монастириот, т.е. Лъв, който е битолчанин, само това ще ви помоля да кажете в заключение. Той се присмива иронично на Исак II Ангел, който заявил: ето, аз победих българите, свърши се с тях, като припомня завещанието на Василия българоубиеца, който казал, че ако някога отново българите вдигнат оръжие и се освободят, то за тяхното покоряване ще бъде нужен не 1 и 2 похода, а дълги години война. Както е било при самия него. Както е било и при него половин век. Тръгнахме от тази изходна точка, падането на България след упорита съпротива. Виждаме до каква степен нашите хора, нашите предци
не са загубили самочувствие, напротив, развили са така една енергия за... Не случайно в нашите апокрифи се казва, че българското царство е по-хубаво от гръцкото, че данъците са по-ниски. Идеализира се българската държава. Ние малко или много трябва да си вземем някаква поука, макар и в 21 век, че българина тогава, даже и под чуждата власт, идеализира своята държава и съзнава, че е по-добре да се управлява сам, отколкото да бъде владян от някой друг. Благодаря сърдечно на колегата Николов. Ако нещо още искате да кажете? Един извод, който имам за самия себе си, проучвайки тези събития от българската история, че може би и аз, и моите колеги за бъдеще трябва да обръщаме повече внимание на домашните, на българските извори и много критично да четем византийските. Да, това беше така хубави думи за заключение, тъй като в крайна сметка, както българското царство е било предпочитано от българите, така и собствената информация, колкото и да е малоречива, все пак е много по-близка до истината, отколкото това, което ни оставя някой друг. И то Никита Хунят, който си имал толкова много главоболие с българите, че няма защо да обича Петър и Асен и Калоян и въобще българския народ. С това завършваме за тази вечер. Благодаря още веднъж на колегата Георги Николов. До нови срещи, уважаеми зрители.